интернет на село Пакия. Съдяни, не са разбърнали, как. Покарал съм го да училиш по интернета, вика съм тук не виждача. Цяло село, безплатен. Сядаш в центъра, на Христо на кафето, байреш на кафе и си готов. Кой е за това? Не става, не може да докарам до Пакия интернет. Това е проблема. Трябва да дойде по кабел съм, Аз съм с флашка, ама не върви. Флашка на кона, жива кона? Много става. Имаше един проект тук. Демира поразправеше. Вече като... Ако ме качиш пиян, ще съдим. Ако сме пияни качени, то ще ме посъдим. Да съдите, бе, ако ти ще да съдите. С Христо за Аз колко хора ме съдят? Дай колко ми бъде? Не съдят ли? Неделя вика, ако ме качиш пиян, вика да нещо съдим. Аз съм качен точно пиян. Няма комшика от една сипка, нещо съдим. Кое бе? Една фамилия живее, има майка и България, да ще е. Да. Точно да ти кажа, големи, то не са неприятности, но такива нежелани работи. Ще седима какво ще посъди. Какъв е проблем? Имам един приятел отклонен, разсърден, защо съм го пуснал? Да. Но на сотър там ще стоят. Не, вика ще съди, викам да седима, бе. Пускай ще взема някой, не? Това въжи само за публични лица, не знаеш. Те не може да ги снимаш там. Нищо не въжи, бе, няма според. Що ли поле, да се вика, да. Накрая ме съди, че ще ми плати. Аз се радвам, че да ме съдя. Като моята жена ме побърка осъдени. Съди, мам, що така? Пълнено, не се направи? Не. Дай над, бе. Съди ме и ще тя плаща, че аз ще се отбирам парата. Детето премери, ще се премери. Не се отказва, бе. Още ли се отказва? Не, тя ме дотиска. Стига, бе. Да. И голям сага, колко време той? Ми от 2008. Да не заспахте! Аре, група!
Да, аз ще стивам. Някой права направи към освен. Ти знаеш колко... Ти знаеш колко чудо правят от така, ние сме нищо така. Мале, те бият тук всичките. Макай да имате колко? Музика, ма всичко на урок. Браво! Абе га! Помни, ето тортата, какво помниш му? Тортата какво? Абе, свървай това. Здравей, понял, здравей, преса. Не бракай! Аз чувам, не трябва. Да, че стигам вече, бе. Како рено. Научих се како рено, Научих се како рано, че се поибаваш. Научих се како рано, че се поибаваш. А на мене како рано путем се не даваш. А на мене како рано путем се не даваш. Знай, че сме се свои хора, няма да те мача. Знай, че сме се свои хора, няма да те мача. Като си дечак до папа, ще ти го нагъча. Като си дечак до папа, ще ти го нагъча. Руската ни бачила не пени идва пръста. Руската ни бачила не пени идва пръста. Да видим бачила не държи ли ти гръста. Да видим бачила не държи ли ти гръста. Тихо, е тук са пи. Пино е тогава пак. Истина една, черно море се нарича тя. И тя е нашите сърца. Ти ги знаеш въгаш, какво става? Ама кара от футболни. Ламинор. Ламинор, да, винаги Ламинор се почва. Не е така, не е така. Не мога да не, защото знае Ламинор и що може да. Разбирам, точно сега сега Ламинор. Ти да кажете Ламинор, да кажа съм фарил. На Ламинор няма как да го фарил на карата. Що фъргава там карата, бе? На Ламинор не мога да фариш, нали? Абе, давай на гражданица там, бе, Ники. Аре, бе, ти бе, Кой не го фана? Ако фаща вече.
Мачко, без си замисля. По това време мой фаним ще Почваме. 3. Аз съм дошъл на сбор. Няма смях. Аз не съм дошъл на смях. Аз съм дошъл на сбор. Аз съм дошъл в хокея. Сега тръгваме го фащам. Няма се обидите, бе. Мен малява, бе.